Здравейте! Както всички знаете, Pineapple Apple Pen. Ако не я знаете, сега ще изпея. Знам я наизуст, защото съм я пела 100 пъти. Та-та-та-та-та, Пупи Епи. I have a pen, I have an apple. Apple pen, I have a pen, I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen, pineapple pen. Big pineapple, apple pen. Big pineapple, apple pen. Както видяхте, това е за секунди, защото просто е за секунди. Тя е малка песен. Да. И мисля, че и вие може да изпеете на някой друг приятел, да направите клип в YouTube или да я видите в YouTube. Тя се казва Apple Pen. Може да напишете на български, може на английски, да го намерите. Сигурна съм, че в YouTube всеки има, но всеки може да няма YouTube. Но как мен ще ме види, защото аз съм в YouTube. Имам канал, 100% съм сигурна. Качила съм видеа. Почти съм станали 20 или 25. И не знам колко са по принцип. Казвам ви, например, защото не съм ги броила до сега. И мисля, че е време за оценки. Както пее, вие какво си мислите? Че съм луда или добре пея? Някой клипове не пея много добре. Have a leaf like and fly. Have a leaf like and fly. Добре, това вече е добре. Дай ми първия милион и гледай как ги прави. Сем. Каза, дай ми първия милион и няма да ми е слен. Уау! Зона, на която е само за парите ми е сета, брат ми е сета. И за оня между съместта му е в очите ми е сета, брат ми е сета. Здравейте пак, това съм аз, но с маска. Както виждате, аз на Хелен ще бъда така. Да, който иска да ходя с Хелен, нека да запиша отдолу от коментарите. Аз съм Габриела Димитрова, живея в квартал Драгалевци. Вие ще му откриете, там има едно лащо куче, има гаражи. Не ме питате за адреса, защото няма да ви го кажа, защото някой може да се ми скара и много хора може да дойдат. Очите всъщност са изрязани, защото ми прече, имаше едно такова дантелка вътре, но ми пречеха. И да, аз съм с бяла рокля, тази маска и ще събирам бомбони. И ако решите да дойдете, ще ме срещна на някоя улица, когато обикалям с моите приятели. Ще ходим с един предвидител, той е мама на Стефи майката, всъщност, да. И дано да се видим на Хелоуин. Чао, хора! Дано да се видим на Хелоуин. Чао! Познати приятели, неизвестни приятели. Кани и Павел Колев и Емил Кондрат, ама те сигурно не са от града. Добре, Павел Колев, ако ме гледаш сега, искам да те поканя на улицата, ще обикаляме с теб. Емил Кондрат, ти ако ме гледаш също, или други известни приятели, твои приятели, Мъци, там, Боян и тем подобни, дано да дойде на Хелоуин. Ама ние не можем да дойдем във вашия град, защото ние не знам къде живеем. Всъщност ние живеем на Майстората на 65, номера ни е 65, Драгалевци. Дано ни намерите. Павел Колев и Емил Кондрат. Надявам се. Чао, ще ви опия!